бия! Е, остави го тука за трофей, че втори път нема стигнеш до тука. Я да я карам бета, бе! Магаш те ризоли ли, бе? Гидорето! Айде, метал, кажи кога си тия са поместили от тук. Не мрадна от това шенце! Ма това е второто, бе, луд! Метал! Не гори чуеш как е, бе, мръднало е май. Копа е там. Мари го, Саша. До там къде ти е мотора, до там. Е, е го това тука. Ама една пълна му сложите един метър по-нагоре. Има стимул. Да.